Здравей отново към 8-то видео, към ръководството как да използваш Canva. В това видео ще разгледаме как вече готовите ти дизайни да бъдат запазвани и споделяни. Първо да се запознаем как да запазим твоите проекти. Първо да се запознаем как можеш да запазиш твоите проекти и под каква форма. Нещо много важно в началото, което трябва да уточним, че Canva, както казах вече, запаметява в облачно пространство, което е различно за безплатен и за платен акаунт. Различни са по размери. Съответно, тук вече се вижда как е чекнато облачето, т.е. Canva автоматично ми е запазил този дизайн и когато отида на Home страницата, той ще бъде в или съответната папка, която съм го направила, или пък на Recent Designs областта. Така, как да запазим на свое устройство? Кликаме на този голям бутон Share, горе в дясно, и след това отиваме на Download. Първо се появява опциите да избереш какъв тип файл да бъде запаметен твоя дизайн. Така, Canva автоматично ти предлага най-добрите размери, най-добрите типове файлове за запаметяване, в зависимост от това какъв проект си създал. В случая той директно ми зададе като, ето вижте тук как пише Suggested, т.е. директно ми зададе за този формат Instagram Reel, аз да го сваля като MP4 видео на моето устройство. Така, какви други типове файлове виждате тук? JPEG, това е най-вече формат използван за снимки, не така, който е пълен с различни елементи, като форми, линии и така нататък. PNG е по-скоро за такъв тип, ето то се пише и Complex Images и илюстрации, така че ако имате нещо, което някой дизайн, който има доста повече елементи, препоръчвам да го свалите на PNG. PDF стандарт, това е стандартен PDF документ, който може да го използвате както за споделяне през имейл, така и за някакъв вид документ. PDF Print е изцяло за принтиране, като на него може да му се добави Crop Marks MB. Да ти се покаже там, примерно, където различни елементи да се отрежат от този дизайн, от този документ. CFG, това са изображения, които се използват най-вече в веб дизайна, както и различни анимации. Това е нещо ново и както виждаш само за платената версия на Canva. MP4 видео, както вече споменах, Canva го е избрал по подразбиране и тук съответно препоръчвам да свалите вашите видеа на 4K, защото качеството е много по-добро. GIF, това знаете какво е, най-често се използва за кратки клипчета, които нямат звук и, например, като меметата. И Microsoft PowerPoint документ, това е за презентиране, презентации тип файлове. Като вече всеки един, след като избереш всеки един файл, тук отдолу ще се покажат и различни допълнителни настройки за него. Например, при JPEG какви са възможностите? Можеш да променяш размера, съответно т.е. да бъде различен от този, който вече си задал предварително. Това е към платената версия. Можеш да управляваш и качеството, както и да лимитираш размера в килобайти. Така, за PNG искам нещо друго да обърна внимание, че тук към платената версия, първо, както при JPEG файловете, можеш да лимитираш
и да компресираш самия файл, така и да му премахнеш задния фон, което е супер, ако използваш някакви, например, искаш да създаваш стикери или пък искаш някакви графики да изтеглиш. Нещо друго, което вече го има при всички PDF-и, това е Flattened PDF. Тук, ако имаш някакви линкове към твоите документи, кликайки на Flattened PDF, линковете няма да бъдат четими. Тоест, кликайки на тях, този, който ги преглежда и чете, няма да може да достъпи до линковете. Така че имате го това предвид и следете за това нещо, дали е чекнато или не. Така, за целта ще избера MP4 видео, защото това, както казах, вече е видеоформат. И какво се появява отдолу като други опции, коя страница да бъде избрана от самия дизайн. Мога да избера да бъде само едната, само първата или само втората и разбира се и двете. Аз ще избера и двете в момента. И можеш също така, това е пак за платената версия само, да ги даунлодеш, да ги свалиш като отделни файлове. Т.е. да станат две отделни клипчета. И това също можеш да си го кликаш всеки път, защото това ти съхранява всички настройки, които вече си въвел. Няма нужда да ги въвеждаш наново. И така, кликаме на Download и вече Canva започва да го изтегля и сега ще ми се покаже, тъй като е малко така като голям размер файл, ще ми се покаже и къде точно да бъде съхранен самия файл на моето устройство. Ето вече се отвори и аз мога да си го съхраня на което място искам и която папка искам на моя. Ето вече се съхрани. Така. Нещо друго, което искам да споделя е, натискайки на All, малко по-надолу на Save под менюто, ще ти излезе и да го свалиш директно на твоя Google Drive или Dropbox или OneDrive. И общо взето е доста полезно, ако искаш директно да използваш, например, от телефона си този дизайн. Така, нека поговорим сега и за споделянето на твоя дизайн. Как става в Canva? Ето тук търсиш опциите за споделяне под менюто Share. Какви са опциите? Можеш да го съхраниш като темплейт, т.е. шаблон на твоята марка, който ще отиде директно в BrandKit. Можеш да го презентираш. Можеш да му направиш да бъде, т.е. да изпратиш линк към някой друг, който да го прегледа. Съответно, кликайки на него, ето тук Create Public View Link и директно можеш да изпратиш линка. Template Link, това е нещо, което аз така изградих моя малък бизнес с дигитални продукти, точно на тази опция в Canva, тъй като продавам дигитални продукти чрез споделяне на готови темплейти в шаблони в Canva. И за да създадеш Template Link, цъкаш на него и Create Template Link. Така, какво става, когато цъкнеш на Template Link? Когато споделиш твоя линк на някой, както вече обясних, Canva няма да използва твоя оригинален шаблон, твоя оригинален дизайн, ами този, който го е отворил, в неговия профил ще бъде създадено копие. Тоест той може абсолютно независимо да си го редактира и да прави всякакви промени на него, без да засяга твоя шаблон. Както казах вече, Canva има Recording Studio, където можеш да записваш своите, например, презентации. Тук е тази опция Present and Record, т.е. можеш да си записваш
екрана, може да записваш себе си екрана или пък само себе си. Тук може да го копираш, за да споделиш линка някъде другаде. QR код, от който директно да се достъпва до твоя дизайн. Така, Move to a folder, това мисля, че е ясно. Send to phone. Embed, това е доста също готина, тъй като директно може да го ембедне или да го закачи, така да се каже на български, на твоя WordPress вебсайт или друг тип вебсайт, като код. Вебсайт е директно да го публикува пък като вебсайт, като тук Canva ти дава възможност да го публикуваш с домейн като, например, plamena.mycanva.site. Така, това е една доста хубава опция, ако искаш, примерно, да си направиш някаква кратка презентация за теб и за, например, твоя бизнес. Така, тези вече ги споменахме. Така, Canva дава възможност и да споделиш твоя дизайн директно в социалните мрежи, като Instagram, TikTok и Facebook страница, която си създал, както и Twitter. Също така можеш да го споделиш директно на имейл, на някой WhatsApp, Facebook Messenger. Това тук е да го направиш като книга, на която се обръщат страниците. И това, мисля, че нямам представа дали е достъпна така услуга на Canva, да използва локални компании, които да принтират твоите дизайн или това е така наречения print on demand. Нямам представа дали в България е достъпна тази функция. Ако някой знае, може да коментира. Нещо друго, което искам да споделя, и тук не го видях, е, че директно можеш да използваш за маркетинга на твоя бизнес и директно и в MailChimp, също за различни имейл кампании да използваш самия дизайн, като например имейл банер или имейл футър. Опциите са доста. Това е за споделянето на дизайните. Надявам се да ти стана така доста ясно как се запазва и как се споделят дизайни в Canva и ще се радвам да гледаш и последното вече видео от моя мини курс.